Дами и господа, здравейте и добре дошли в този видео урок. Днес ще ви покажа как да снижите вашата кола в Need for Speed 2015-16. Зависна коста, дали сте на конзола, и това между другото е част от нещо по-голямо. След това ще ви покажа как да махате и слагате части, които по принцип не са за вашата кола, но като за начало, има някои неща, които ще ви трябват. Естествено, в момента виждате декстопа ми, ето тук имаме тези две програми. Програмата, която ви трябва. Всъщност и двете не са задължителни. Тъй като, първо нека ви обясня как става самия глич. Самия глич става, когато премахнем самия достъп до интернет и нямаме интернет. Тогава Need for Speed влиза в нещо като офлайн режим и тогава може да изберем нашата кола и да сложим части, които не са от нея, също така да сложим части, които не са от нея, различни качвания и така нататък. И също има супер много възможности какво точно да се направи с това нещо. Могат да се тюнинговат коли, които по принцип не могат да се тюнинговат, като ето тези и още една. Но, като за начало, нека започнем с най-лесния начин и той е ако сте на компютър. Ако сте на конзола, пак има как да стане, но тогава трябва да се разхождате до рутера си напред-назад, да натискате бутони и общо взето, ако намерите начин да си спрете интернета на конзола, би трябвало да имате абсолютно същото нещо, както нас. Сега, нека продължим с начина, по който аз правя моя глич. Ще започнем първо с тази програмка Sizer. Това е нещо изключително хитро и когато натиснем, имаме инсталиране, когато натиснем десен бутон е тук, може да си избираме различни размери на екрана. В случая, в момента ще намаля самото нещо на 720p, да, мониторът ме е в 1440p и затова всичко изглежда толкова малко. И следващото нещо, което всъщност искаме да направим е да отворим NetLimiter. Ще има линк долу в описанието и за двете програми. И сега, когато сме в NetLimiter, може при вас да изглежда по съвсем различен начин, но нещо, което трябва да направим е да намерим къде е Need for Speed 2015-16, ето тук Need for Speed 16.exe и да цъкнем два пъти, ето тук на Download и Upload скоростта. Цъкаме два пъти и слагаме ето това нещо, което принцип ще е ограничен на 5 килобайта в секунда, но за да може този глич да работи, или не трябва да имате никакъв интернет, или да имате интернет със скорост 2 килобайта в секунда. Така че, слагаме ето това, лимит на 2, правим го абсолютно същото нещо ето тук. И сега, когато това е готово, може да влезем в Need for Speed. Също така, ще ни трябват ето тези две коли, които виждате пред мен. Mazda MX-5 и Nissan 180SX. Тези две коли са ни нужни, тъй като Маздата ни дава Stage 1 снижаването, допълнително снижаване може да получим като използваме глича с този Nissan 180SX. С това ще ви покажа как работи това нещо. Самия глич е изключително лесен за изпълнение, но първото нещо, което искаме да направим е да изберем кола, която има бодикит. Както ето тази E30, която има широк бодикит, трябва колата задължително да има бодикит, защото иначе може да изчезнат някои части, да се щупи колата и така нататък, може и самата игра. И между другото, това го правите на своя собствен риск. Не искам после да ме търсите да викате, ти ме накара тук да се щупи играта. Това го правите на своя собствен риск. Така че избираме BMW M3 Evolution 2 E30 и слагаме му широкия бодикит естествено и избираме тази Mazda. Сега, когато изберем нашата Mazda, може да дадем ето тук да се приготвим, да кръжим над самото BMW или да направим просто и така, за да ни е по-лесно. Точно преди Select Car, преди да натиснем Select Car, идваме в NetLimiter и натискаме тикчета на тези две неща. По този начин, Upload-ани и Download-ани вече са ограничени, избираме BMW-то и както виждате, през нас стои Mazda-та. Това трябва да се случи. Сега, натискаме опцията за подобрение и идваме ето тук на предните каменици. Изчакваме малко и се появява BMW E30. Това, което го видях пре малко, това е нормално. Оправя се, изчезва, тък, това е гостване на самата кола. И сега, тук вероятно ще се наложи да изчакате малко, тъй като самото нещо трябва да зареди и когато виждате ето тези изпъкнали гуми, ето това е нещо, което трябва да видите, трябва да виждате визуално, че гумите са изпъкнали и колата се снижава. И за Stage 1 снижаването избираме Mazda Speed частите. Между другото, не дейте да се бавите много, правете го това бързо, защото има риск да ви изхвърли от лобито и тогава трябва да си играете и да правите всичко наново. Така че, вече избрахме всички тези неща.
BMW-то не изглежда по изключително странен начин. Но това нещо го правим, като просто изберем същата кола, именно Mazda MX-5 и вече колата ни е оправена. Сега ако я избера, виждате, тя е една идея по-ниска. Даже губите не се гличат в калниците. И сега, също нещо ще направим и за задните калници. Сега нека продължим. Този път ще снижим и задницата. По-точно ще добавим и задните фендери. За целта, какво правим първо? Кръжим над BMW-то. Цъкаме ето тук, да кръжим на Select Car. След това идваме в Net Limiter ето тук. Натискаме тези два бутона. Вече download и upload ни са ограничени. Избираме BMW-то. Идваме ето тук на Customization опциите. Идваме тук над задните калници. Естествено изчакваме малко, за да може да се зареди всичко както трябва. И виждате, всички работи работят по абсолютно същия начин, както при предницата. Естествено този път избираме Mazda Speed. Това е важно. И когато ви се появи това Purchase in Progress, тогава просто трябва да дойдете в NetLimiter. Или зависи как го правите това, може също така да го правите и с интернет кабел, ако не ви се инсталира тази програма. Но тогава просто трябва да действате малко по-бързо, да си изкарвате напред-назад кабела или да тичате напред-назад до самият ви рутер. Но сега ще направим абсолютно същото нещо. Ще дойдем тук на Mazda, ще изберем. Както виждате, вече M3-ката е снижена. И то достатъчно. Но ако искате да снижите колата си още повече, тогава избирате този Nissan 180SX. Естествено правим абсолютно същата процедура и ето там. Оставяме нашата M3-ка ето тук. Избираме това, кръжим на Select Car. Идваме в NetLimiter, натискаме тези два бутона. Избираме M3-ката. Идваме отново тук на Customization сеттинга. Избираме предните калници. Изчакваме да зареди естествено. Изчакваме малко. При вас може да стане веднага. Зависи от много неща. Но е добре да се изчака малко. И бум. Ето ги опциите. Ако искате най-ниската опция, намерите най-ниската опция от това всичко. Е Origin Plus 55 мм офсети и раздути калници. Така че избираме това. И както виждате, колата стана изключително ниска. След това махаме стикчетата от тези там, от NetLimiter. Избираме Nissan отново, за да се оправи този глич. Между другото, внимавайте да не излезете от гараж, защото тогава колата се щупва. Трябва да я продадете, да си я купите наново и изобщо е дълга работа. Но както вече виждате, нашето BMW е изключително ниско. Може да го снижим дори и още ако оправим и задните калници. Но смятам, че това беше достатъчно, за да разберете как всъщност действа самия глич. И сега трябва да оправим естествено стенса, за да нямаме гуми през калниците. И за целта просто може да намалим самия офсет на гумите, да добавим малко кембър. И по този начин вече виждате, нямаме чак толкова много гума през самия калник. Естествено, при не всички коли този стенс глич се получава както трябва. Например, ето тук, колата е твърде ниска. Да, тя е твърде ниска, но това може да компенсираме като я вдигнем. Примерно една идея е толкова и изкараме гумите си малко встрани. Примерно е така. Също може да направим и за задницата. И както виждате, колата вече изглежда доста добре. Една идея по нормално стенсата. Но вече сте свободни да експериментирате с този глич. Следващия път ще ви покажа и урок как да махаме и слагаме части, които не са за тази кола. Това е изключително интересно нещо и една идея по-сложно от това. Но смятам, че това е изключително лесно. Особено след бъдете няколко пъти, в които го направите, тогава би трябвало да е изключително лесно. Но сега, нека изберем това на 720p и да се насладим на тази M3-ка, на тази стенсната M3-ка с DTM Bodykit. Нещо изключително красиво. Но дами и господа, това ще бъде всичко. Надявам се да сте освоили всички тези стъпки на как да снижим колата си в Need for Speed 2015. И искам от вас да ми пратите снимки на вашите снижени коли. Също така може да ме добавите в Origin всички тези добри работи, да ме последвате Instagram, Facebook, всичко долу в описанието ще има линкове. Благодаря ви, че гледахте този клип и довиждане!